Ученици, здравейте! Това е третия ни урок, в който ще говорим как се прави sidechain, а също така и Automation Clip. Отворил съм направо проекта и съм заредил всичко. Ще изтрия обаче тия неща, за да се видят по-ясно как се правят. Automation Clip ще направим на ето този елемент. Chart of Life. Той звучи по средния начин. Ставим го някъде. Някъде двата, за да има повече. Да се вижда. Така. Сега, ако искаме да направим Automation Clip, първо на увеличаване и намаляне, прокарваме го в някои от каналите на Mixer, да речем в 13 канал. Там има нещо. Ще го върнем на 9. И правим десен бутон, Create Automation Clip. Ето го. Той се появява, бутаме си го някъде да не ни пречи. И ето как стават нещата. С десния бутон си поставяме точка. Ето. Дигаме и така нататък. Можем да местим. Пускаме. Наблюдавате звука как се върда. Ето вижте бутона, когато се качва нагоре. Сега, Automation Clip се прави на бутоните. Когато говорим за увеличаване и намаление, когато искаме да раздвижим ето тези, почти на всички погани Automation Clip се прави последния начин. Идваме тук, избираме Browse Parameters, всичко това е бутони тук. И, например, искаме да направим този. Цъкаме и той веднага се появи долу. Ако цъкнем на този, се появява резко. Ние искаме на Cut-Off. Ето. Десен бутон върху бутончето. Create Automation Clip. И вече го имаме. Ето го. Можем да си го увеличаваме, съответно намаляме. Така това ще го изтрия да ни пречи. Примерно ето. Поставяме една точка тук. Сваляме една по-надолу. Тук ще го дигнем и тук ще го свалим. Примерно. И пускаме. Това ще го направим по-нагледно. Вижте бутона какво прави. На плагина. Понякога обаче се получава някаква бъгавия, да им трябва, че се оправи. Оправи се. Вижте бутона си. Да, сега се оправи. И сега сваля надолу. По същия начин са ползвани с другите плагини. Изтриваме сега тези. Пример, искаме да направим на Nexus Automation Clip. Имаме тук един Nexus някъде, ето го. Как я регистрираме, пускаме само Nexus. Поставяме го някъде. Параметрите. Намираме го Cut-Off. Ето го къде.
Оставяме на Automation Clip. Така, това ще се изреже. И като речем, искаме да намали постепенно. Това е по Automation клиповете. Сега ще ви покажа как да си направим сайдчейн, който също е много важен. Зареждаме си кика. Изпращаме го задължително в миксера, той ще е изпратен в номер 1. Нали не имам да се вижда. Добавяме си някаква бас линия, в случая ще използвам на силен план трансбас линията. Тази, например. Ставаме си на втори патърн. Естествено си изпращаме на втори канал на трак линия, на трак миксера. Бас. Зареждаме. Втори път. Трети път. Четвърти път. Пускаме кика. Видим какво се получава. Всъщност ще заредим само веднъж. Малко ще дръпим назад, че излиза. И пак. Да, ще може нещо такова да направим. След което правим сайдчейн. Как се прави сайдчейна? Даваме върху кик. Вижте как се мърда позор. Даваме върху кик. И даваме обаче вече върху линията на баса. Десния бутон. Избираме сайдчейн. Вече имаме сайдчейн. След което си даваме следния върху бас линията и си зареждаме 1 мм. Задължително, който реже звуците. Избираме тук нещо подобно. Даваме сайдчейн към 1. Левия бутон и вече се нагласяме сайдчейн от тук. Толкова по сайдчейна, другия вариант е с Gross Beat. Тук се избирате сайдчейн и той си автоматично вече, но личният вариант е по-добрият, защото повече може да се оправите фините настройки.
Patchen се прави и на падовете задължително. Почти във всяко едно парче. Това е по днешния урок. Надявам се да ви е бил полезен.